Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както те видяли от заглавието, на всеки 60 секунди ще се случва нещо наистина откачено. О, не на буря! Не! А именно природни бедствия. В днешното предизвикателство ще се опитам да оцелявам, докато има цели 24 различни природни бедствия. Като разбира се, те ще се пускат на случайен принцип на всеки 60 секунди. А вие ако искате още подобни Minecraft видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, освен това ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате и промокодовете ми, HexPromo и HexPCPromo за отстъпки в OZONBG, а сега да започваме. За да започне, трябва да напишете тази команда и след 60 секунди ще се случи нещо, предполагам, ужасяващо. А между другото спадваме на много интересно място. Както виждате съм на сламп, а, до който има почти готов портал към недъра. А, освен това видях още други интересни неща. Чувам паяк да идва мен, ако не се лъжа. Добре, далеч от мен. Така. Я да видим колко ще успеем да оцелем с тези природни бедствия. А, не знам преди колко време го включих. Опа, не това. Но със сигурност ще трябва да се запася с храна. Щях да кажа и вода, ама се сетих, че в Майнкрафт жажда няма. Добре, нека убием тази овца. Ендермен, разкари се от мен. А. Леле, гигантски слайм се спауна! Това е първото природно бедствие. А, за мой късмет се спауна в това нещо, обаче другите са на свобода. Майко мила, какви са гигантски добре. Чакайте да се крият тука, мале как ще ляпат. Леле, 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 леле. Ще трябва да си направя и малко брони нещо. това големия май, ме хареса. Нещо гледа насам. Я да се разкарам от него. Времето изтича обаче, защото съвсем скоро ще бъде пуснато и следващото природно бедствие. Така. Аз мога да. А! Цунами! Ооо! Uh -oh. Къде е това цунами? чудна работа. Замина, замина ми крафтинг тейбъла. Една секунда. А... Мога да си направя каменна кирка. Това да си го взема в мен. Добре, Щети ти аз а, не поех почти никакви. Но ми изчезнаха нещата. Тук виждам, че има айран. Леле, това дали е помело портала? Не, е, добре. Малко по-встрани е. Нека събера това. Опаля. А мога ли да попитам, защо обаче тук няма вода, а извън него има доста вода. Интересно... Какво? Нещо ме преследва! Ленд слайд. О, О, аз умирам. Аз умирам. Не! Оцелях! Това беше наистина неприятно. Да ми падат рандъм блокове върху главата. Трябва да си направя печка, за да си изпека храна бързо. Олеле, и ще успея ли да оцеля и 10 минути аз? Въглища, тука някъде имаше много въглища. Оле, а ето тук. Добре. Бързо. Знаете ли какво? Това ще си го скрия. Ето тук. Така. Правим. Това? Бързо, бързо, че идва следващото. Печем храна, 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 не айран. Сандсторм. О, не пясаш на буря! Не! Добре. А, не успях да оцелея и 10 минути. Все пак ще направим втори рунд. За да видим дали ще успея да оцеля с тези природни бедствия които, както виждате, са меко казано отвратителни. А, бързо да си направим един крафтинг тейбъл. Още малко дърво ще ми трябва за инструменти. Ето там, между другото, е слампа. Ох. Така. Но все пак ми харесват ефектите. И реално ще ви трябва един текстър пак, за да може да ги виждате, който реално не ви променя играта по почти никакъв начин това е основно за самия дата пак. Който мога да оставя долу в описанието, ако желаете ви да пробвате. Така. Метероид. Аааа. Добре, определено не очаквах това да бъде толкова мощно. Искам да го видя къде си сипа. Мале, погледнете ефекта от цунами, то ще седи там. Как се изтропа толкова мощно този метеор? Това е... Майко! Леле, леле, чак на къде е дало ефект. Супер! Невероятно! О, инструментите ми плават! Стойте, милички мои! Елате при мен! Тази прекрасна дървена кирка. О, и крафтинг тейбъла. Ела насам. Ела, ела, ела. Така. Добре,

Але, FPS дроп, рип компютър, разкари се от мен. разкари се от мен. пясъчна буря, как мога да я предотвратя, къде мога да се скрия, майко, а предметите ми дали останаха тук, или ги отнесе, бъде тук са, така, опаля, хи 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 хи, ми го няма, темит, темит, ето го, тук е, пързо, пързо. Имаме си камен на кирка. Алелелей! Вулкан! Беги! Изригва! Изригва! Плюе по мен! Плувай! Здравейте, рибки! Аз съм Цаца! Оцелях! Животът на цацата е страхотен. Там има такова подводно. Я вижте какъв равин открих тука. Ама... Без арма без нищо, ако се закопая, ще бъде много зле положението. Нямам и легло, за да си направя да спя. А тази бедна кокошка ще я очукам с дървената кирка. Рип кокошка. UFO. А, не! Извънземни! Търсят ме! Търсят ме извънземните. Аз си мислих, че една минута ще бъде малко и затова го включих на една минута. Реално можех да го включи на две минути. Ама ми се сториха твърде много. Сега осъзнах, че съм в грешка. Ох, дайте да се отира до слампа. Изтървах си дървената кирка някъде по пътя без дискъм. Оле-ле, водни зомбита. Разкарайте се. Разкарите се от мен. Има къде къде по-големи напасти от вас, така че моля ви се. А, занимавайте се с нещо друго днес, скелетън темит. Е този път слайма беше точно пред мен. Защо пак съм на този малък отвратителен прокълнат остров! Аз не мога да се измъкна от него. Определено оцеляването с този дата пак е отвратително. И склонно към невъзможно. Интересно ми е, ако ви предизвикам вас, да ми напишете долу в коментарите колко най-дълго ще може да оцелеете. Без читове и на хард. Та да, без да мамите, честно, пробайте се. О, на този остров има крипари и Ой, зо... точко разкай се от мен. О, тук долу виждам подводна пещера. Sandstorm. Добре, разбрах как мога да се спася от sandstorm -а. Това е супер. Гледа как се запълни. Идеално. Значи по един начин вече успях да надвия тези а, природни бедствия. Това какво е? А, цвете. Обаче останалите... А, не... Ягай! Бягай! Умри! Едно време така биех паяците в Майнкрафт. Ама и сега ми се налага. Махам се от този остров. Те не ме желаят. Аз съм русалка! Ууу, виждате ли там долу, че е нещо свети май? Сега, ако стане нещо... Не! Отровен дъжд! Надолу! Надолу! Отвори се. Правя последен опит за оцеляване. Сушина! Сушина! Къщичка! Къщичка! Спрядава Не знам, това е... По-скоро бих го включил към сървър, но да речеме на всеки половин час да се включва някакво такова нещо. А не на всяка минута. Ако можех да ям това, ще ще да бъде много хубаво. Ама не мога. Трябва да ям гнила плът. Хънгър. А така. Аз тъмно ще ях да ям гнила плът. И то хънгъра ме нападна. С богом хънгър. Огладнявам на животно. Скоро ще започнат силите да ми... ...окапват. А. Не ми сваля. Умирам! С богом свят! Трябва да си намеря нещо за хапване, бързо. Кокошки! Крави! Къде сте? О, не! Зомбилара се бием! Бързо! Трябва ми храна! О! О! Не! Скелетън! Имай милост! Имай милост! Вещица! лайката. Добре, да е, то е невъзможно. Особено ако сега сте започнали да оцелявате. А трябва да сте много хардкор турнадо! Замина. Не, не, Моля се. Кажи, че във вода си бесилно. Лак, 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 лак! Помощ! Това е силно и под вода! Определено повечето неща не мога да ги надвия. Ами хора, това предизвикателство според мен беше много добро, но и много трудно. А, искам и вие да се пробвате наистина, да видим как ще се справите. Пак повтарям, линк към него ще оставя долу в описанието. Надявам се епизода да ви е бил забавен и да сте се посмяли на моето страдание. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за моят канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете до в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!